Не бе, знаеш са, отивам аз, нали, там отивам. И он ми вика, нема вече, свърши. Абе, как свърши, бе? Викам и като излетех и пам един шамар, като му го забих и то легна. Обаче, защото са, нали, майка ми позна леля му и не мога и го стих да лежи. И после обаче, нали, пак отивам там и то па нема никой, викам, бе. Не, и този път, нали, влиза она и само и викам, ама, гледай ме в очите, като ми говориш, ме гледай в очите, бе. И така, като се разрева, братче. И викам сега, нема страшно ти казвам, нема страшно, само ми отговори. Къде са маслините? И та ми вика, бе, ти си много добър човек. Каза, добър, бе, сега колко съм добър, бе. Добър, но не мога ли такова нещо? Мога ли такова нещо? Къде са маслините, та пациври? Не му правия, бе. Кам ти обърнах на Евроспорт и се загледах. Обаче, нали, по едно време, като навлезнаха това, уния и директно ти кам, като ме налетеха мастритници. И аз ти казвам, само съм се прикрил, нали така, бам и в ръка дистанционното некъде къде тавана и паф и се ударила една бъчва и после викам на та. Ама моля ли такова нещо, ма какво е тази бъчва насред хора? Потрошил не е дистанционното в ръкна копцата на ориз до по-линолео. А маслините ги не е маслините, бе. И то обаче нема, нали, мозък, то е овца. А оня лежи на земята и викам, браточка, стани, бе, браточка! Стани! Ти ме видели, че тия беха неколко ме налетеха от всекъде, бе, не видели и то, нали, лигняр. Викам ви направо по безнеки, затех бавен и шамар, то легна пара земята. И последва пускали сополи долу по теракота, италианците му направили оранжева фугата, ма нали ви казах, майка ми позна леля му, остих го да лежи. И ги нема маслините. И ги нема. Баси държавата.